Здравейте, аз съм Емо и добре дошли в кухнята на Катамарана. Днес ще ви покажа една различна бърза и вкусна рецепта за запечени картофи с някои екстри, но първо трябва да отидем на пазар. Благодаря ви, че ни подкрепяте, абонирайте се с камбанка и гледайте какво предстои. Приятно гледане! Включихме с пазара, сега да готвим. Надявам се тази рецепта да ви е харесала и благодаря на нашите милиони, милиони абонати. Какви глупости говоря, благодаря на вас петимата. Да, точно вие, които сте абонирани за скромния ми канал и слушате всичките глупости, които успявам да ви изкажа. Затова благодаря ви!